Продължаваме малко с представянето, уводната лекция. Това е нещо. Нещо не излиза на проектора. Добре. Какво исках да ви разкажа? Исках няколко неща тук да минем през това. Плановете вече ви показах. Може да се ориентирате. Накратко, наблюдател безплатно, гледате видео. Онлайн означава видео плюс. Може да си получите изпити и участие в проекти. Присъствено е сериозното якото и вече стипендиантите, това са шампионите, дето ще стават голямата работа. Какво още иска да ви покажа? Професиите, може би да ги разгледаме една по една. ASP.NET Web Developer е една от най-така сериозните професии, която включва и в себе си до някъде другите. Това са специалисти по правене на web приложения. Пример за web приложение, да кажем, ето този сайт, точно е тук, целият сайт с записването, с курсовете, с нещата, е пример за web приложение, писал на ASP.NET. Правено е от няколко човека за около 3 месеца. Това до момента и ще се прави още години наред. Така, друга професия е backend developer, това е човек, който занимава с серверната част, в смисъл web услуги, баз данни и подобни. Тя е някакси под множество до някъде на ASP.NET. Значи за всяка професия ви имате курсове, които са задължителни, курсове, които са опционални. Всъщност опционални са всички курсове, които не са задължителни, нали? И които се предлагат при нас. Тоест, вие бидейки студент при нас, ако има курс, да кажем сега пускаме курс по приложна фотография за програмисти. Пример, измислям си го, може да се запишете, нали? И хората, които са обучават при нас присъствено, ще имат предимство за бройките места, ако са ограничени. Те винаги ще са ограничени, но ще ви дадем предимство. Ето сега, например, разни Java и Web, JavaScript не ги изискваме с много голяма тежест. Те са само required. Required какво означава? Ми взет. В смисъл не си скъсам. С две думи. Ако трябва да ги делим на required означава примерно четворка, пък excellence означава шестица. Примерно, ако трябва да ги приравняваме към оценки. При нас е с точки, в смисъл ние просто теглим чертата от някакви точки нагоре са отличие, от някакви точки нагоре са взети и всички надолу са не взети. Като това го правим по-отделно за точките в един за всички точки в курса, както и точките за изпита. Тоест, ако някой има много високи оценки на изпит, дори да няма точки, го пускаме с добра оценка. Каква е идеята? Идеята е, че ако някой знае предмета, просто примерно програмист 10 години опит, идва тук за диплома, нали? Няма сега го тормозя, ама що си отсъства, ама що не си написал домашното. То е ясно, защото човека работи, няма време, тия неща ги знае. Като дойде на изпита и докаже, че ги знае тия неща и е добър, ние ще му напишем отлична оценка, дори да не събрал точки. Долу-горе, това е идеята, сега ще кажете, че е малко нечестно, ами не е нечестно, защото тия, които идват и събират точки, също могат да изкарат много високо на изпита и да имат даже повече от той, дето го споменах преди малко, нали? От 10 годишния, човека с 10 годишния опит. Така че е честно. Ето го за backend developer изискванията. Трябва да може да програмира добре и трябва на базата данни на web услугите да е много добър, като web-а малко да поразбира. Долу-горе това е програмата, всъщност това отгоре е това долу, долу-горе едно и също, просто е в различен вид написано. Това е по нива, нали, във времето, надясно е първи семестър, втори, трети или ниво, както ги наричаме ние, пък тук си е малко по друг начин. Така, планираме да пуснем, ако се съберат достатъчно хора, защото това не мога ви го обещая със сигурност, планираме да пуснем за фронт-енд девелопери една професия. Или това е нещо, което аз много се колебая да го направим, защото всички искат да правят сайтове, само че работа за сайта G няма. Или няма толкова много, че всички да могат да го работят. И затова под сайта G обикновено обявите за работа изискват фронт-енд девелопери и искат много добър JavaScript. Нека да отворим сега един сайт за работа, примерно някои от по-популярните. Правим празен сърч и вижте какво става сега. Sales, това не е от нашата индустрия, бре, излезе на първо място, рядко се случва. Офис организатор, това не е от нашата индустрия, но тук нали се ще става про за 5-800 лева заплата. Senior JavaScript Developer,
Това е нашата професия фронтенд, само че нашата изкарва джуниор, синьор. Ако някой ви каже, че ще го научи за една година и ще станете синьор, значи нещо или ви се заблуждавате, или той ви заблуждава. Няма как да станеш синьор за една година. Ние може да произвеждаме джуниор девелопери с голям потенциал. Това е което казваме и на фирмите. Няма как да произведем синьор. PHP девелопер е една от бъдещите ни специалности. Девелопер с JavaScript е една от сегашните ни специалности. GUI девелопери трябва да видим за кое става дума. Ако е с C-Sharp, до голяма степен го покриваме. Ако е с други технологии, може би не. Technical support for run, само че тук искат езици, може би някой, който е изкарал нулево и първо ниво, ще има достатъчно технически знания, може би за джуниор такава позиция. И така. Software Engineering Automation, това е QA инженер. Програмист, който освен програмиране разбира от QA. Тоест, вие можете да завършите за програмиране и да се доспециализирате или да вземат, абе за синьор няма вземат, но за някакъв джуниор може. Senior Java Software Engineer, такъв не може да произведем. Тия трудно се намират, вземат по 4-5 хиляди нагоре заплата чисто на месец лева, но ги няма. И за да произведем такъв, трябва да научим тук 2 години и още 4 да работите някъде, за да станете такъв. Сори, това е положението. Ако не учите тук, трябва 10 години да работите някъде. Всъщност ние ви спестяваме от развитието и ни 3-4 години, които ако сте на работа, да кажем, ще натрупате еквивалентен опит, въпреки че човек, който се учил, само обикновено не става толкова добър, колкото когато наистина мине през една добре разработена система. Освен ако не е някакъв такъв много амбициозен, при вас имам приятели, които всеки ден гледат поне по 2 видеа от някъде, примерно от Plural Site. После ще се опитам и да ви намеря акаунт за Plural Site. Това е най-големия програмистски сайт за обучение. Те имат повече контент от нас даже, което е нормално, защото имат над 200 автора. Ай тия са. Като lynda.com за Photoshop, ако го знаете, Plural сайта му е платен. Има много ограничен. Ето, примерно, има 59 JavaScript курса. В смисъл, ние имаме 25 всичко на всичко. Нещо е бавничко, хората са налазили интернета. Чакаме lynda.com да реагират и ще имаме интернет. Ето ги. Най-различни, за Backbone, за не знам си какво, за Frontend. Да се върнем отново на нашите си неща. Бяхме разглеждали програмите за работа Web Developer, ами ето ви една професия, която може да я вземете тук. Сега, те може да търсят Web Developer тук с MySQL, PHP, дрън. От тия неща PHP на начално ниво, в първо ниво се учи. JavaScript се учи на първо, второ и трето ниво яко в Web Developer направлението. HTML и CSS на начало ниво го учим в първо ниво. HTML5 го учим. HTML5 е всъщност HTML плюс CSS плюс JavaScript плюс библиотеки, API-та и т.н. Така че го учим. jQuery го учим. SQL го учим в нивото с базите данни. Доста сериозно. Еми Linux. Курса по PHP ще е върху Linux, курса по Java ще е върху Linux. Така че няма да сте Linux експерти, но деца вика, ще може да си инсталирате Eclipse, нали? Поне това. Ще може да знаете какво е Apache сервер и как се спира и се стартира. И така нататък. Сега Apache сервера ще го учим, MySQL разбира се ще го учим и от тия изброените Tomcat в тая програма, която е за вашия випуск, за сега не е предвидено да се учи. Just another сервер, само че джавешки. Така, оттам нататък implementation, API, такива неща ще правите, сега репортинг системи точно може би не, но няма как ние да покрием абсолютно всичко на 100%, защото трябва още 20 години. Тук, оттам нататък какво още изискват? Уебсайт аналитикс, това до някъде ще го учим, до някъде не. Zoho Reports, това е някаква си зачукана технология, ето просто такъв експерт няма откъде да намерят, те ще вземат експерт, който, той за това са оказали адвантично. Node.js, вероятно ще имаме такъв изборен курс, но най-вероятно това ще трябва да си го научите сами. Socket.io, не преподаваме при нас за момента и така, тук пък искат да работите на американското време, няма и да ходите на работа в 12 и да стоите до 8-9 вечерта. Такова име. Английски тук не учим, трябва да го знаете. Така.
При нас ние не изискваме, не ви правим проверка на английски. Просто всички изпити, домашни, учебни материали са на английски по природа. Ако вие не можете да ги разберете, значи английски ви е лош, отидете на курс по английски, елате следващия семестър при нас, това ви е решението. Това е за обявите, много може да изредя, но общо взето, може би една четвърт до 20% от всички обяви въобще за работа ще го подготвим тук, гледайки тук, и може би до една трета, до половината от всички обяви в IT индустрията ще го научим тук. Може и нещо да не са ми съвсем точни резултати, но със сигурност всеки, който търси работа и вложи достатъчно време, старание и се справи с материала, ще си намери добра работа през нас. Последната статистика беше от 1000 започнали, е така както при вас, такива, дето не знаят какво е Ford Cycle, на изхода почти 200 човека, които започнаха работа, от тях 95%. Останалите 5% аз се интересувам, защото ме очуди, че не е 100%, просто не търсите. Не търси работа. И викам, защо изкара курса ви? Е така. Или поне не са идвали при мен да кажат, намери ми работа сега. Което за мен е сигнал, че не търсят. Защото ако аз им търся работа, просто ще намерят. Няма изключение до момента. Имаше един пич, ходих 8 пъти на интервю и 9-я път го взех. 8 пъти имаше отказ. Аз знам защо беше. Не беше техникал проблема, беше пърсана. Както е, няма да го коментира момчето. За уебсайт девелопър, вижте, тук сме предвидили нивото. Второ и трето ниво да са малко по-различни. На второ ниво да включим Photoshop вместо някои от програмиранията. Search Engine Optimization, което насочва, нали, към съвременни уебсайтове и класираме добре в Google. И тук да учим Content Management системи и яко WordPress програмиране. Защото WordPress е най-популярната, използвана в света система за правене на сайтове. И тук говорим не да кликнеш next, да направиш сайтче, да пишеш 8000 реда плагин, нали, който ти прави e-commerce система или ти прави прямо специализирана система за болници, пример, за обслужване. Не мога да ви обещая, че това тая специално ще има, въпреки че я планираме, зависи от това колко хора ще запишат и дали ще намерим достатъчно, защото ние трябва да ангажираме лектори и зали. И ако са за 20 човека, няма да направим, ако са за 150, ще го направим. Дали. Но тая специално ще има ASP.NET, Backend Developer, C-Sharp Developer, JavaScript Developer. Тук съм написал трени, Technical Support трени, защото това е реално част от професия. Това не е цяла професия. В смисъл, за един Technical Support трябва да разбира от мрежа, от Linux, малко от програмиране, от много неща по-малко. Трябва може да се направи контакт. Нали? Трябва може да се направи прожектора, трябва може да се инсталира Windows-а. Някои от нещата ги учим тук, по-трудните. Някои от нещата би трябвало човек да ги може. Сега, един човек, който е дошъл да учи при нас, вярвам, че може да си инсталира Windows или Linux, нали? Имате ли трудности с това? Никой не вдига ръка, това е хубаво. JavaScript Developer Training, това са просто парченца от голямата професия Frontend Developer, нали? От всичко по-малко и малко повече от JavaScript. Тия курсове за момента са празни, ще ги напълним, не се притесняйте. За всеки курс ще качваме видео, ще качваме учебните материали. Например, тая презентация, която ви направих, ето тая ще качим днеска, ще качим видео, ще качим няколко видеа. В повечето курсове ще имаме по няколко лектора и ви ще може да си избирате Наков ли да слушате, Пешо ли да слушате, някой друг ли, нали? Защото всеки казва различно. Аз една лекция два пъти като я воря, ми тотално, нали, съдържанието на 60% е над. Нормално е да така, така че ще имате избор. Какво ще иска да ви покажа? Какво представлява един курс? Да кажем, ето го C-Sharp Basics, който почва съвсем скоро. Ето една типична тема от него. Тя представлява някакво техническо съдържание. Обяснява ви се съдържание, какво е оператор, как работи, пуска ви се Visual Studio, иллюстрира ви се операторите, малко код, това се пуска в Visual Studio или там в средата, всяко е Java, в
Eclipse или в NetBeans, ако е PHP, в някаква друга среда и така нататък, с много демонстрации, така и накрая свършва темата. Когато свърши темата, вие имате задача за домашно. Демонстрациите също ви се дават като source code, но имате задача за домашно и ето тук е по-голямата част от вашата работа. Аривен, увеличи се. Те тук задачките са някакви супер прости, нали? Да провериш дали едно число са дели на 7, което е точно един ред. Но по-нататък стават малко по-сложни. Например, една по-сложна задачка е даден е числен израз математически да се пресметне неговата стойност. Израз с скоби, с числа, с събиране, изваждане, умножение, деление, приоритети. И там човек трябва наистина да изрови алгоритъма за превръщане в постфиксна нотация, да знае как се работи с тек, да може да се пребори с приоритетите на операциите. Едно взето неподготвен човек за 1-2 дни може да я напише, а с малко 4 може дори за 4 часа да напишете тази задача. Тоест задачите са различни, започват от лесни във всяка една тема и продължават с някакви по-трудни. Например, ето една по-трудна задача от дори от тая тема трета, която е за начинаещи, да разведи два бита на едно число. Имаме едно 32 битово число и още едно. И искаме да разменим прямо 13 с 5 бит. И тук става с едни измествания, едни магии по битови, което ще ви трябва, защото представете си, че се правите един ден в курса по Embedded системи, отключване на брава чрез SMS. Или аз имам вкъщи, звъня на вратата през моя телефон, тя вижда моя телефон през Color ID-то, през там SIM модула, модула за GSM, вижда, че съм в разрешените новина и просто вдига 18 бит, на който съм закачил за пиновете релето на електронната брава и ми отваря вратата. Нали? Това е елементарна система за човек с добри познания по Embedded и по програмиране, малко битови операции, които ви трябват за този вид системи. И малко вече хардуер, нали, електронни брави се продават, GSM модули се продават. Това може да го изпрограмирате на абсолютно всичко. От Raspberry Pi на C-Sharp, ние между другото някои от наши системи се embedded върху C-Sharp, което е супер нетрадиционно, така и върху някой по-слаб процесор, който е примерно на Motorola някаква development среда. За процесор за $5 може да прави това. Само ви дадох пример, домашните, като си отидете на съответния курс, примерно сега ще имаме C-Sharp Basics, тук май все още няма нищо, тук ще се появят самите домашни, за всяка тема, ще ви го покажа в старата система, която не ми се искаше да я споменавам, защото да не се бъркате, но примерно, ето това е долу-горе. За всяка тема имате презентации, видео и домашни. И когато си влезете в профила, тук има едно линкче предай домашно, докато не е свършил срока, се предава. След това домашните се проверяват един на друг. Тоест ние ползваме те наречената система за peer review, а предварително ви казвам, че лекторите не проверяват домашни по много проста причина. Направете една сметка, 3000 човека, по 20 курса, по 10 домашни и сметнете колко живота един тренер трябва да има, ако 24 часа на ден проверява домашни. Това е причината. При нашия модел на обучение домашните се проверяват помежду си, но за това ще ставим дума по-нататък в представянето на курса. Какво ще иска да ви доразкажа, преди да минем към другите неща, за професиите видяхме плановете. За момента казахме имаме само един университет партньор или по-точно само с един имаме договор в писмен вид. Имаме още няколко, с които финализираме някои неща, защото гледаме да пазим вашия интерес. Много е лесно да подпишем договор с някой частен университет, който ще ви зашиба една такса от 3000 лева на семестър или с някой университет в UK, който ще ви зашиба такса 5000 лева на семестър и ще ви даде UK диплома, съвсем оригинална. Нали? Но ние търсим нещо смислено за вас най-вече, защото грижим се за... Ако вие сте доволни, значи ние работим добре. Ако вие сте доволни и ви научим, значи и фирмите ще са доволни, защото те ще ви назначат на работа. Те също
примират за хора и всеки ден звънят и натърсят. Та, това иска да ви покажа. Сега, екипа преподаватели е нещо много променливо. Тук сме дали някои от хората, може да ги разгледате. За всеки курс ще има преподавателски екип обикновено, поне двама души, които се сменят, защото се случва някой да отсъства или нещо такова. Аз лично ще преподавам в два пъти. В това мисля, че понеделник и сряда беше единия курс или понеделник и четвъртък ли беше. Едната група и тия, които са на английски, обедните групи. Т.е. 4 пъти седмично. След това ще ви преподавам по най-вероятно Java ще ви говоря. HTML и CSS може би ще го дам на някой колега да говори. След това курса по PHP не съм много сигурен кой ще говори. Или аз, или тук колегата Марио, който е един от малкото хора, които като напише един код и го къмитни, това код го ръгват 80 милиона сайта. След няколко седмици. Така, какво още иска да ви покажа? Ами, дайте да се миним напред. След преподавателите, общежитията, договорили сме с един университет, който има свободни места да ни услужи и партньори сме, и тук има някакви ценоразписи. Не е правилно да сега предполагам, че ще има някакви административни неща за да уточнявам. Кандидатстването сте го минали, значи независимо дали искаме да учим присъствено или онлайн, трябва да се регистрираме. И да кандидатстваме, си подадем CV, кава, метър и т.н. Трябва да съм влязал, много удобен логина, примерно да си вляза с този акаунт, да кажем, че аз имам няколко. Това първият път гърми, ще го оправим този път някой път. Втория път винаги сработва. Знам го, просто не ни е в момента дошло времето да го оправим. Защото работи, смисъл, нали, има бъгове, които са блокиращи, има бъгове, и хубаво ще кликна два пъти, голяма работа, нали. Не е критичен бъг. Така, и вие във вашата работа също ще се сблъсквате с такива неща. Да отнема два дни работа, за да направя, примерно, да се виждат презентациите и видеята, или да убия два дена да изчистя това бъг. Кое е пълно? Нали? Това е управление на проекти. В момента ние имаме дедлайн да работят домашните, да работят още няколко неща и той бък е записан лобната и ще го оправим някой ден. Но за това по-нататък. За фирми и контакти няма какво да ви обяснявам. Щом сте тук, значи сте я намерили. И така. Какво още исках да ви покажа? Ами, майстия толкова. Да минем на простя. Имате ли въпроси? Няма да видим сега този микрофон. Аз един бърз въпрос за форума. Има бърз въпрос за форума, да. Кога ще има форум? До края на седмица трябва да има форум. Той го има. Причината да го забавим беше, че нямахме дизайн. Просто някой трябваше да нарисува по-красиво. Иначе форума е написан и работи. Я да видим сега това. Чува ли съм? Това е микрофон на стойка. Супер. Минаваш, ползвам него, мога ви дам и това. Не, ще повтарям въпроса за това съм мъчен. Други въпроси за форума се разбрахме. Ще ви пусна форум, ще имате дискусия. Форума си го пишем ние сами, с цел да го интегрираме по-добре в нашата система, да може да ви се дават по-лесни точки за участие в форума и за да може да си го направим както ние си го искаме. Примерно да има source code лесно да вграждаш и такива неща, които повечето форуми ги няма по умен начин. Въпроси? Да. Как ще бъдат изпитите през нивата? В смисъл такъв като сесия ли, по време на нивото? Въпрос е кога във времето ще бъдат изпитите? В смисъл по време на нивото, на края на нивото? Когато в едно ниво има няколко курса, в най-типичния сценарий ние учим първия курс, правим изпитите, приключваме с него, учим втория курс, така ще бъдем например в ниво 1. Първо учим Java, правим изпит, приключваме с Java, продължаваме нататък. Учим след това да кажем HTML и CSS, правим изпит, продължаваме нататък. Така, една от причините, нали, онлайн варианта да не го препоръчвам е точно, че не мога да ви обещая, че изпитите ще са удобен за вас момент. Значи, изпитите ще правим по всеки един предмет,
най-рядко на 4 месеца. Освен ако предмета не отпада, да кажем, следващия семестър. Обаче, зависим от една единствена учебна зала. Не може винаги всички изпити да са сълта, за да ви е удобно. Не може. Сори, човек и девойки. Ограничени сме в пространството. Когато сте много за един изпит, ще има групи. И ще имате записване. Както сте видяли, имаше записване за други вече. Дали? И ще може да избирате както за занятия, така и за, за изпити. Когато обаче сте по-малко хора, просто ви казваме датата е тая, ще се постараем да ви кажем достатъчно рано. Поне 2-3 седмици по-рано човек пътува, планира пътуване и така нататък. И ако изтървете датата, ами след 4 месеца. Каква е причината за това? Не толкова, че чак не може да намерим зала, а ние измисляме задача за този изпит. За да се измисля задача за един изпит, двама човека работят по два дни. Това са 4 човека отделя на квалифициран специалист да измисли задачите за изпита, да ги опише в текстов вид, да ги подготви и да ги... Сега зависи, някои изпити са малко по-лесни, може и за два дни да се направят, някои изпити са по-трудни, може и цяла седмица. Подготовката на изпит е трудна. Когато мине изпита, първият, който е бил на него, ще разкаже задачите на другия и ние тия задачи не може да ги ползваме повторно, нали също? По тази причина изпитите са фиксиран ден и час и толкова. Не може да имаме гъвкавост. В смисъл на мен ми е удобно следобед, на мен ми е удобно неделя. Ами всъщност има традиционните университети и казва да, преди това не е. Така че това прави трябва да се сипи. Въпрос ще от заедно. Къде може да се намери информация за нея. Точковата система е абсолютно различна за всеки един от курсовете. Преподавател от съответния курс, той преценява за какво ще дава точки. Но общо взето, сега ще ви покажа пример, за да се ориентирате. Това щях утре да го показвам за пръв път, но няма проблем да ви го покажа сега. Критерия за оценяване е АРБ. Изпити, оценяване и подобни неща. Scoring system. Ето е примера. За C-Sharp Basic ще бъде следното. Изпит 80%, най-съществената част. Ако си много зле на изпита, независимо от всички останали точки, не вземаш изпита. Ако си супер добре, независимо от всички останали точки, примерно изкарваш 500 от 500, пишем ти отлична оценка. Всички останали имат следното нещо. 20% от домашни проверка на домашни. Вие може да не пишете домашни или да не проверявате домашни или да правите само едно от двете. Няма как да проверявате, обаче ако не сте предали. И бонус се предлага за форума. Това е за присъствените. Онлайн студентите изпита само мъжи за тях. Сега ще кажете, то не е честно, нали? Уния не само ще ни идват, ами не ги карат да правят домашни. Ами замислете се пък, ако не беше така. Човек знае материята. Нали? Тоест, вие имате избор дали сте онлайн или онсайт. Човек, който знае материята, той не е нужно да идва. И не е нужно да го караме да идва. И не е нужно да го пишем по-ниски нисък резултат за това, че за другите курсове ще бъде различно. Например, типично би било нещо такова. 70 за изпит. Тук да имаме примерно присъствие 5%. Това е на входа, ще се сложат едни карти. Всеки си минава с карта, карти ще ви раздадем. Ама тия, които влязат и станат студенти. Все още не сте студенти, все още сте под кандидатството. Кандидати за кандидат-студенти. Кандидат-студенти ще станете като дойдете на изпита. Точно това сте, кандидати за кандидат-студенти. Тя, които стават студенти, ще им съдаде карта и ще се чекват, като са монтирали системата. Какво още иска да ви покажа? Понякога има и други. Примерно, асистент
тия, които са добри от предното ниво, могат да вземат долу, да кажем, 10% бонус. Това са най-силните от предния випуск, които ще бъдат асистенти на други. Тоест, топ хората, топ 20%, да кажем, от вас, ще им бъде предложено да бъдат асистенти на същия този курс, тогава, когато го правим пак. И всъщност ви в момента ще получите пък асистентство от други, които са били от предните випуски, които ще се запознаете с тях. Въпрос ще има. Да те попитам, в така формулирано, пак ли екзама ще е 70 или това подлежи на... Въпросът е дали винаги екзама ще е 70. Винаги екзама ще е с най-голяма тежест, но зависи много от други неща. Например, ако има teamwork, то е поне 15-20%. И ще го има на повечето teamwork project. И той не може да е прекалено много, защото може по някой път от екипна солидарност, някой дето не е много добър, да го придвижат неговите съотборници. Нали? Затова ние обикновено даваме 10-15%, да кажем 10% или 15% и за сметка на нещо от другите. Та нещо такова е точковата система. Точките от всички курсове в едно ниво се сумират и се прави класиране и топ 10%, нали, успяват да се вредят за стипендиите или да учат абсолютно безплатно. Тоест, ако искате да изкарате цялото си образование безплатно, само за университетите не сме се уточнили, те ще признават ли това нещо, ще дадете стипендии. Това те го определят, но за нашата част, двете години, ви трябва да сте все добри във всичките неща, във всичките курсове. И освен това, стипендиите се дават само присъствено обучение. Причината е, че много лесно един човек с 20 години опит може да дойде да разчупи по всички изпити, просто защото го работи всеки ден това нещо, но не е честно той да взема стипендия, защото това е един човек, който изкара по 5000 лева на месец, нали, и е дошъл за диплома, а ви повечето от вас, нали, не сте с добри доходи и много повече имате нужда от стипендия. Да. Да те питам, каза стипендии, знам, че има стипендии от фирми. Може ли нещо повече детайли, да, ако имаш? За стипендиите от фирми, нещата са следните. Стипендиите от фирми се дават по инициатива на фирмите, но ние имаме страшно много такива фирми, които ще дават стипендии. Причината в момента да не ги дискутираме и предлагаме, че ние нямаме никакво класиране. Като дойде една фирма, идва една фирма и вика, искам да дам 10 стипендии. Да платя обучението на 10 души. И ме питат, кажи кои да са. Аз как да ме избера? Не го познавам, за пръв път се тука, не знам кой е добър, какво. В CV, cover letter, IQ тест да ви направя. Пробвали сме ги тия неща, не работят. Само навличаме хейт. Така че, начинът по който ще правим, ще даваме стипендиите е следния. Ние даваме възможността фирмите по тяхна инициатива да дадат стипендии. Фирмите идват при нас и казват какво е важно за тях. Например, за тях може да е важен курсът по Java. Другите курсове не ги интересуват. Ние тогава даваме първите 20 или първите 50 свободни, които още не са взели стипендия, нали, сеща ще има надпревара някаква, да си изберат с ваше съгласие. Нали, някой ако каже, аз не търся работа, скрийте ме от фирмите, еми ще го скриме от фирмите, защото, нали, не искаме. Човека може да си има работа вече, но не искаме да ви дадем възможност да си изберете. Това ще важи и за стажовете, и за интервюта за работа, и за стипендиите. И сега фирмата си харесва 10 човека, да кажем, вика си ги на интервю или не ги вика на интервю, както те преценят. Повечето фирми ще направят интервюта, харесва от тях, да кажем, 7 и казва, на тия 7 ще им платя обучението. Да, обаче идва още една фирма и казва, ами той първия го искам аз. Ще му платя не само обучението, ами ще му платя и по 500 лева на месец да живее, докато учи, или по 1000. Обаче той пък ще подпише договор с мен, че няма да напуска 3 години. Тоест всички тия условия ние сме ги оставили на фирмите. Те могат да решат дали ще купят служебна кола, служебна жена, или ще им платят цяло там, какво ви трябва, или служебен мъж. Колко е изкушение? Ами,
Замислете се, не е ли така и в футбола? Един добър футболист, всички отбори са преварват да го купят, нали? И му предлагат всякакви неща. Аз съм чувал, че в Силикон Вели се е стигал до заплата 1 милион долара на месец, на година, на програмист. Значи, стигнахме футболистите вече. Въпрос ще има. За НЕСЕ. Да? Да питам за ниво 0, тъй като предварително плановете бяха да се проведе това обучение 2 месеца, защо се наложи да се стиковат? Да, въпросът е защо ниво 0 не е 2 месеца, един, заради учебната зала. Защото учебната зала трябваше средата на януари да е готова. Не, просто въпросът е това за сметка на по-малко знание ли ще е? Не, за сметка на това, че ще бъде два пъти седмично, а беше планирано веднъж седмично, за да имате безкрайно много време да се упражнявате вкъщи и да решите всяка задача по 8 различни начини. Сега ще имате време само по 4 различни начини да решите всяка задача. Това е, в смисъл не сме урязали материал. Ниво 0 наистина беше обявено за 2 месеца, а не за един. И сега се наложи заради забавянето в строителните работи тук с залата. Сигурно всеки от вас има някаква идея как се работи с майстори, с найми, с помещения, с това, което ще е готово на третия, на третия още майстора не е дошъл да види обекта и не го знае къде се намира. Нали? Така. Айде отзади имаше едно момиченце, чакам много давно. Въпросът дали това ще става? Не. Значи това е микрофон, трябва да смеряме. Аре, аз май трябва да бидна на темките. Добре, това ще го решим. Въпросът е за стажовете. Кой може да участва в тия стажове? Дали са само за най-силните и дали са за всички професии? Най-вече беше това въпросът. Добре, това ще го премести по-нататък антенката. Има някаква антенка това. Отговорът е такъв. Стажовете са по инициатива на фирмата. Идва една фирма и казва, ние правим плагини за Photoshop. Трябват ни хора, които знаят перфектно немски език. Това те го казват. Аз не мога да им кажа какви са им техните изисквания. Нали? Се едно на вас да ви кажа какъв телефон да си купите, при положение, че ви сте си харесали някакъв друг. Не мога. Така, те казват, искаме немски език, искаме перфектна графика и човека да може да програмира много добре на C++ и ние казваме, ами от трите не мога да обещая, че има някой, ама ще проверим. Ако има някой, го пращаме за интервю. Може да е някой да каже, трябва ми C# програмист за стаж, ами тогава пращаме, примерно топ 20, ги пращаме за разглеждане на техния HR отдел. Обикновено да има Human Resources отдел, ами това са хората е там. Или мацки са, ето гледат се вита и отсяват някакви хора по идиотски критерии. Обикновено. В смисъл, CV-то е идиотски критерий. Как? Защото има хора, които могат правят красиви CV-та, има хора, които не могат. И не е много честен критерий, но както е. Най-вероятно ще отсяват по резултати. На първо 4 и на второ по интервю. Което си е смислено. За стажовете в чужбина имаме договорка с 10 фирми от Silicon Valley. Предполагам, че ще намерим още. Просто още нямаме хора, ние ще имаме след първите две нива хора, които евентуално мога да пратя на стаж. Не мога да пратя един начинаеш във Facebook, те втори път няма да искат от мене хора, нали? Ще кажат много зелен ми го прати. След второ и след трето ниво ще има в Silicon Valley стажове. Оговорили сме се с няколко фирми и ще го предоставя. Въпросът за всички професии, ами, не е съвсем коректен този въпрос. Или казано простичко да, но фирмите обикновено си имат тяхна си професия и ние се мъчим да се напасваме към нея, а не нашите професии да ги напасваме към фирмите. Фирмата си иска програмист на C++ за Android да прави видео стриминг. Това е което на нея и трябва. Ами ние нямаме точно такъв, примерно. И тогава тя казва, няма да взема, щом нямате такъв. Търся още 3 месеца обяви, пуща като ненормална, нула кандидати, размисля. И вика, бе, ще вземем всъщност. Нали? Аз съм бил от страната на работодателя и в момента съм. Ти искаш прекрасния програмист, обаче го нямаш.
просто го нямаш. И какво правиш? Ми наемаш един дет може на половината на това, което ти трябва. И си го учиш. Това е реалността. И тогава какво става? Ами фирмата казва, бе, дай ще взема някой, който поне да има желание да ги научи тия неща. И да може да мисли да има къл, да може да учи бързо. И аз ми казвам, да има къл, да може да мисли, да може да учи бързо. Това е нашата точкова система. Ако той се е класирал добре и има отлични резултати, значи той е такъв. Той няма как да се класира добре по нашата точкова система, ако не е такъв. Или ако нещо не е шмекерувал, което не, няма да е лесно да шмекерувате. На изпитите ще се инсталира наш софтуер, който ще ви следи компютъра, който може да ви гледаме екрана по време на изпити. Имайте предвид, просто това го пише в общите условия, съгласили сте се вече, това е положението. Ако не сте съгласни, не идвате на изпит, учите наблюдател и това е положението. Така че вероятността да преписвате няма да е много голяма, не казвам, че е невъзможно, сега нали, трябва да се изхвърлям, ако казвам, че е невъзможно. Та това е по отношение на стажовете и професиите, зависи фирмата какво търси. Има фирми, търсят сайта, че да режи и да отцветява HTML и да прави иконката по-зелена, ами да, само че такъв ще намерят много лесно. Повечето търсят печени програмисти. Конкретно в чужбина, това, което търсят големите фирми като Google и Facebook, търсят мислещи хора, които имат дълбоки фундаментални знания, които много бързо учат. Защото повярвайте ми, ако отидете да работите в Google, най-вероятно всичко, което ще ползвате, ще е нещо, което никога не сте го учили. Те казват, аз съм бил на интервю в Google, и те казват, ами добре, имаш 10 години опит, това е много хубаво, задраскваме ги, айде сега да видим, можеш ли да мислиш. Това е. Ако можеш да мислиш, дават ти задачи, казват ти, тук има една стая с 20 котки, не знам какво станало, влязал не знам кой котарак, е такива логически задачи. Това има интервюто в Google. Изобщо не ги интересува дали знаеш Java или Python, ама изобщо, грам. Има и други фирми, които казват, трябва ли човек с страшно много добър опит в ASP.NET, трябва от първия ден просто да знае как се прави, да влезе в нашата система и да пише. Така че много е различно. Добре, въпрос, че има тук в ляло. Книгите на хартия, C-Sharp и за Java. Въпросът е, къде може да се взете книгите на хартия, първо учебниците са безплатни, но ние предлагаме и хартиен вариант, който е на цената на хартията приблизително. Аз имам, ако сега не вземете след часовете, може да слезе, имам един багаж долу. Да, даже и да, така се отбележи, за да всичко чисто. На цена 10 кинта книжката имам само C-Sharp български и английски. В момента Java още не сме преиздали, там имаме малко работа, не. Но тия учебници, за тия, които не са запознати, са допълнително четва. Те не са основни, те не са задължителни и са приоритети. Пътуваш си в лапа на миска, ще си запълниш времето, защото батерията ти не стига на лапа. Затова са. Добре? Въпрос е софтуерите, които ползваме, предполагам, че имаш предвид най-вече девелопмент инструментите, като Java, нещата. Примерно за Java курса, аз ще ви показвам на Eclipse, а всеки решава дали на Idea, дали на Eclipse, дали на NetBeans или на Notepad, който ще пише. Това е ваша си работа. За някои курсове ние ще дадем предварителни инструменти. Примерно за курса по jQuery трябва да ползвате jQuery. Така е условието на риска. Въпреки, че може и с друга библиотека да свърши същата работа, понеже изпитваме на това. Стараем се да ползваме безплатни тулове и ако трябва някъде платен тул, да наберем някакъв студентски лиценз или нещо от сорта. Като специално за софтуера на вашите лаптопи всеки си отговаря. Тоест, не е забранено да имате пиратски софтуер, колкото не е забранено да паркираш лошо. Ако търпанат, нали знаете какво става, се слабва и като търпанат. Слабва школа или от нас. По същия начин, ако някой във това е с пиратски софтуер, вие се носите отговорността. На служебните компютри софтуер е лицензиран и нямате право на пиратски софтуер да инсталирате. Вие нямате и права, те е вече, но по принцип
Нали, някой може да се донесе на флашка портабъл Photoshop и това не е доси риска. Добро, колкото не е на нашите хардиски. Препоръчително сигурно всеки да има лаптоп, на който да работи. Не защото тия компютри са лоши, тия компютри са 8 гигабайта, 16 гигабайта памет, 4 ядрен процесор, голям хардиск в RAID, бърз интернет, надявам се скоро ще имаме, ако ви върхово се спазват обещанието. Е само мониторите са много голяма, на ваше лаптоп едва ли имате по-голям монитор. Причината е, че човек на собствения си лаптоп свиква, той знае къде да са му файловете, той се е свикнал на клавиатурата, не търси като му разменят контрола с още някои клавиш, знаете колко трудно се пише. Мишката му е удобна, пише тука, продължава в кафето, завършва в къщи, нали, много по-удобна е работа. Затова аз препоръчвам да имате лаптоп, да си го носите, да си го ползвате, да си го пазите, да се грижите за него и така. За тия, които нямат финансова възможност, предполагам, че това е спирачката за много пас, имаме тук 35 машини, които доста кадърно са инсталирани, има всичките инструменти за Java, за C-Sharp, за Python, Ruby, C, C++, HTML, JavaScript, само Photoshop няма, няма лиценз на тия машини. Добре. Тук имаше пара въпроси, майте деца по-напред, по-наматери. Питай. Ако машината на която работи на Macintosh система, къде и възможно така са работи? Въпросът е, Mac-а пречи ли, по-скоро помага, Mac е хубаво нещо, ако не беше толкова скъпо, би го препоръчал на всичко. Не оправдава скъпо, че ако имате пари за Mac, вземате си един Mac за 16 грам, с SSD диск и нямате проблем. Mac-а може да ръвна Windows и Visual Studio, няма никакъв проблем. С паралел си там някаква или с Dual Boot се прави, а пък за всички останали неща е нормално. Даже да кажа, че едни от 30-50% от девелоперите по света по принцип ползват Mac-а. По идея. Така че не е проблем. Друг въпрос. Айде. Стипендиите ще има ли за първо ниво стипендии? В смисъл тези, които 10% от приемни? Да, ще има. За нулево нямаше да е безплатен. За първо гледайте да сте на максимума на точките и много вероятно да сте на стипендия. На първо ниво ще има и стипендии от фирми. Т.е. май месец ще има фирми, които ще кажат, аз искам да поема риска, не знам сега, той човек един изпит е положил само. Тръгва добре, може и да не продължи добре, смисъл. Така е. Но могат да редат стипендия. Плюс това тя стипендията не е чак толкова много, в смисъл те могат да се отговорят да ви дадат за един семестър, ако не се развивате, да ви спрат. Аз го оставя тя. Така че ще има много, но если не е правилно от сега, е малко трудно да ви обещая колко са. Нямам статистика от минали години. Там е въпрос, че... Оценяването на приемния изпит през BG кода ли ще става? Въпрос е оценяването на приемния изпит. Как ще става? Ще става с автоматизирана система, подобна на BG кода. Онлайн джип се наричат. Фраските един source code. Сървърът се компилира, изпълняват се тестове, се дава резултат, което е от една страна е честно оценяването. От друга страна, ако нещо предсакате в формата на кода, може да имате нова точка при вярна задача. В смисъл, това е недостатък на машинното автоматизирано оценяване. Един интервал повече или запетая вместо точка да напишете и имате нула. Ако човек ви го оценява, сигурно ще ви го признае. Но ние ще тренираме страшно много за това нещо. Ще имаме поне 4-5 занятия, където ще си показваме на живо как се правят тези неща. А пък и в момента може да отидете на този сайт BKGRAS, това ще го разкажа курса си Sharp Basics. В смисъл, това въпрос е от не за университет, а е за първи курс. Имаше въпрос, че тук. Как ще сега записваме за лекциите, поне си сега да беше това там за първи курс? Не разбрах въпроса, добре. Записването за лекциите, понеже системата беше отворена само за първите. Така, разбрах въпроса, по-скоро е недоразумение този въпрос. Системата е била отворена за първите две лекции. Не, системата е отворена. Значи, C-Sharp Basic се провежда два пъти седмично. В
Например, ако всички, ако навсякъде има свободни места, ти може да си избереш понеделник вечер и събота на обяд. Или сряда на обяд и петък след обяд. Така. Ти се записал за двете, което означава, че ако си избрал сряда, първата тема ти е сряда, следващата седмица падна сряда и следващата седмица падна сряда и така до края на курс. Ако си избрал сряда и петък, както ти смяташ две лекции, ти си избрал един слот измежду възможностите за първа и един слот измежду възможностите за втора. Курсът е два пъти седмично, аз ти кажа, избери си първия път седмично в кой ден е. Избери си втория път седмично в кой ден е. За целия период. За целия курс. Така че, може да не сме го обяснили добре, това е принцип, ще са и дете. Така че, ако се записал сряда от 6, значи всяка седмица сряда от 6. Това е. Други питания. За едно ниво колко изпитите имаме? За едно ниво колко изпитите имаме, колкото са курсовете в нивото. Всеки курс завършва или с изпит, или с проект. Някои курсове с проект, като ти го пишеш дълго време вкъщи, защото изиска по-голям време работа. Примерно да направиш 3D игра в час, на 4 часа не можеш да направиш. Не съм трудно. Обемиства и по един изпит на курс, зависимо стига ли в нивата, до 5. До 5. Добре, в тази връзка на таксата за колко... Значи, при нас чисто търговски ценообразуването е за ниво. Записали си за ниво, ти ходиш, все едно си абонирал за всички изпити в това ниво. Ако искаш само един изпит, купуваш цялото ниво. Аналогия с кабелната телевизия. Ти искаш да гледаш само 7 канала порно, обаче си купуваш пакета, който ти включва 7 канала и още 12 канала, и ти ги гледаш сърска музика, да кажем или нещо подобно, но си ги платил. Това е при нас. Просто улесняване работа. Един ден може би нещо ще променим, но за момента не сме го правили. Отзади имаше въпрос, че няма. Има. Няма. Въпросът е, онлайн записаните могат ли да идват присъствено на лекция? Ами не. По принцип не разрешаваме, но разрешаваме прехвърляне за следващото ниво. Т.е. ти можеш да изкараш първо ниво онлайн, а второ да е присъствено. Ами, позапълнихме местата, така че по-скоро не. Ако има някакви свободни места, вече това е въпрос на уговорка. Може някой да се отказва или да не знам. Може и да се появят специално за новото ниво някакви допълнителни бройки. Тук се оказва, че има 209 места и са 200 или 210, въпреки че някои са заплувани и малко са зачукани. Така че ги ползваме предимно за изпитите, а не за занятия. Въпрос ще там? Как преминават 40 часа? Как преминаваш 4 часа на нулево ниво? Ами някаква лекция, както в момента, в продължение на час и половина, до това знае трудните теми, почивка и след това тръгват упражнения. Тоест, ти имаш задачите за домашно, получил си ги, които са, оня мога това да го казва преди малко, и почваш да ги пишеш. Ти можеш да си ги започнал вкъщи и асистентите щъкат в залата и просто идват при теб и вдигаш ръка и ги викаш, нали, да ти помогнат. Ти може да се правиш списък от въпроси, които да питаш на място. А може асистентите, аз това го инструктирам тях, нали, да идват и без да ги видят, защото някои хора просто, нали, по-просто свинички не искат там да се набиват очи. И асистентът просто минава, гледа сега ти имаш ли проблеми, решил ли се задачата, ти може да си решил на нещо, така е по-умен начин, или ще покая някой трик, гледа, че всеки път селектираш текста с мишката, нали? И може да се прави изклавиатура, това нещо и става по-бързо. Примерно, много простичко, нали, глупаво такова. Затова са асистентите и всъщност това е, не да знам, разликата от онлайна. Ако изключим, че все пак в залата човек е по-концентриран, отколкото вкъщи, въпреки че при някакво хора е обрано. Нали, защото ви това видео ще го получите. Само че, нали, ще получите екрана плюс звука, примерно. Или ако тая камера снима, може и това да гледате някой ден. Да. Още въпроси. Не мога да много близко, защото нещо ми какво да явам не фаща. Извинете, видеята къде ще бъдат? Видеята къде ще бъдат в сайта.
C-Sharp Basic, ще бъде в C-Sharp Basic. Отделно имаме YouTube канал и всяко ново видео отива там. В YouTube/Software University. Въпросът е, да, лекциите на английски дали се различават тя на български, като съдържание не, като говорене лектор просто говори на английски език. С моя узбекистански английски ще го убеди толкова е бъде, старая се. А като във време ви, аз мисля, те са събота и неделя двата типа лекции, първа и втора, а английския кога се включва за събота? Слотовете за английски мисля, че бяха втора и четвърта след обяд. И петък май-вече. Не, само два слота. Вторник и петък са. Окей, вторник и петък, не вторник и четвърник. Имаше го това в разписанието, просто една група сме пуснали английски, защото искам да запишем видео на английски с цел един ден в софтуерен университет. Почнем да се разпространява в целия свят и да сме готови. Да, Зария е въпроче. Да, служебните компютри на какъв принцип се разпределят, нали на принципа пръв сваря, пръв хваря. Ами нямаме толкова начин. Как да класирам? По-симпатичен си ми или имаш по-висок успех, някакъв стои в кола да гледа успеха? Няма и върши място за... Всъщност това е не само за служебните компютри, а за всички места в залата. Съгласете се, че има по-готини места при осяващото време, централно, точно срещу това е до лектора. И я бих по-зачукай на места за колоната на отзадване. Така е, който идва по-на време, ето ви мотивация за идване на време, ще може по-рано да си вземе какво място. И според неговите предпочитания. Добре, има ли вероятност, че човек, който не си носи лаптоп, да остане изобщо? Има ли вероятност, човек, да няма лаптоп, да остане без компютъра? И ние затова питахме да си спомните рекомендацията, който никой няма и се стремим да няма такава вероятност, но в годините обикновено компютрите са повече от хората, които имат нужда от тях. Ами и долу горе е съобразено, да. Случвало се, ако искате да не достигат, защото на изпит идват много повече хора, отколкото са присъствените. На лаптопите трябва да имаме инсталирани някакъв. Въпросът на лаптопите трябва ли нещо да имаме инсталирани? Отговорът е да, за всеки курс различни неща. Лектора във всеки курс в първата тема обяснява какво. Ето, например, за курса C-Sharp Basics аз съм показал точно какво трябва да имате. Но това е за първия курс C-Sharp Basics. Трябва да имате Visual Studio, казвам простичко. Може да е безплатната версия, може да е платената. Ако имате лиценз или ползвате пиратски, би не се притеснявате от това. Не го толерираме, разбира се, но всеки ви съвършена цел може и трябва, че да се дръпнете и т.н. Варианти всякакви има, но това ще го обсъждаме много по-подробно. Значи, за всеки курс е различно. Ако учите курс по Linux, ще ви се даде най-вероятна инструкция да имате VirtualBox и ще ви се даде директно имидж прямо 2 GB, който трябва да си го разгърнете. Препоръчително е, който има лаптоп, да има поне 4 GB RAM, защото иначе виртуални машини не работят и поне двоядрен процес. Казвам препоръчително, защото знам, че това нещо струва пари и не мога да накарам всеки да си купи лаптоп за 1000 лева или за 2000 лева. Според възможностите. Ако имате възможности, купете си лаптоп с поне 8 GB RAM. Има лаптопи с 16, но това вече е екстремно. Поне двоядрен процес, в днешно време други няма. Само ще ви кажа под секрет. И SSD диск. SSD диска вдига перформанса много повече от всичко останало взето заедно. Просто моя лаптоп е на 2 години на параметри, на порядъци по-слаб от тези машини, но те работят по-малко от тях. Причината, че част имам SSD диск, а тия са с някакви въртящи дискове, които са малки. Въпрос от заре. Да. Добре. Аз ме питаме ли? Айде ти си. Така, значи избира се кой да учи безплатно, нали, по това как, кой се е представил най-добре на предишното. Да, на предишното да, ниво, на всички изпити на предишното ниво. А са, за да се избере кой ще е такъв стипендиант, нали, на първо ниво, се избира по това какво, колко добре се е представил на изпита на нулевото ниво. Въпросът е как се избират стипендиантите. За първо
За първото ниво стипендиантите се избират по резултата от първото ниво, което е най-вече изпит. Най-вече. А за второ ниво се вземат резултатите от всички курсове на първо ниво. Понеже на първо ниво имаме само един курс, е лесно. От него имаме класиране, то е ясно, вижте го знаете в деня на изпита даже. Класирането, а после ще се съединят с всички групи, защото има много групи с много задачи и така. Това е отговора. За трето ниво вземат за всички курсове от второ ниво и се прави класиране. Ще гледаме да е честно, в смисъл, защо казвам, ще гледаме, защото ако има няколко специалности, нали ще трябва да се ги уравновесява. Нали, ако едните са учили PHP, а другите не са учили, нали ще гледаме някакси да сигурно ще ги претегнем с някакви глоба. И в крайна сметка ни даваме стипендиите, ние имаме правилно определено критериите. Както и една фирма може да даде стипендия на някой, който не е с отлични резултати. Фирмите сами избират, нали също тя може да го търси, защото е за немски език. Или защото, да не знам, защото е, примерно, е работил в фирма, която се е занимавала с търговия. Примерно, може за това да избере немето и тебе, който имаш висок резултат. Но това е за тях, ние ще гледаме по резултата. Общи питания. Ще има ли поправка на изпити или някакво повишаване на оценка? Ще има ли поправка на изпити и повишавания? Простичкият отговор е не, защото трябва да измислим нови задачи и защото местата са ни да оговорят от бройка. Тоест, ако ти дойдеш в сряда и искаш да не дойдеш на поправка, ние трябва да ти предвидим още едно място и за петък. Организационно е много трудно да се направи. Изпитът не е просто, примерно, както шофьорския курс, влиза и в колата и кара. Изпитът изисква работа от нас и то много, да ти измислим задача. Не. Сега, ако е защита на проект, там някак си по-лесно може да стане, защото няма подготовка от страна на лектора. Така че, поправката е след 4 месеца пак. Това е поправката. Което си, ама имаш време да научиш това, което не си успял. Тук има въпроси. Да ви попитам за доброволците. Знам, че имаш някъде сайта написани. За доброволците, да. Доброволци са хора, които искат снежно да помагат на каузата в софтуерния университет. Те са няколко вида. Едните видове доброволци са хора, които помагат като асистенти. Примерно, някой от вас знае си Sharp, минава го е примерно в Телерик или го е ходива по Олимпиадия, знае ги нещата и иска да дойде да помогне, доброволно. Ами, записва се, примерно специално за асистенти за си Sharp, може по имейла да ни пише и го прави. Втория вид доброволци са някой, който иска да води курс по градовете. И тази програма ще я разгърнем в момента, в който имаме достатъчно количество хора, които са минали този курс с добри резултати. Защото как да пратя в Руса някой да преподава си шар, преди да е минал изпит и да знаем, че го може. Нали? Така че там ще има доброволци. Третия вид доброволци са за семинари. Ти считаш примерно, че си работил много години на Embedded Linux за нещо, искаш да разкажеш или приемам Arduino. Нещо. Или да направиш курс, ами пак, пишеш по мейла или се регистрирате в формата. Истината е, че кандидати за доброволци ние имаме много повече, отколкото имаме нужда. И по тая причина не може всички да ги включим. Тоест, има някой човечец, вика, искам да помагам, ма не знам с какво. И какво сега, да докараме вчера на Боядисва, примерно сега. Също беше вариант, но ние си го организирахме с наши сили, нали? Примерно сега има да се чисти стълбището, ако иска някой, ще му дам пръв смокачка и удължител, нали? На кабела. В смисъл, гледаме да са неща според вашите умения, нали? И според нашите възможности. Може някой да иска да е доброволец, ама да няма уменията, нали? Иска му са. Така че, за асистенти, ние по принцип карим най-силните хора за асистенти към следващия випуск, което е готино, защото докато обясняваш, научаваш доста неща, пък и помагаш на колеги, запознаваш се, социализираш се и има предимство. Това
Това е за доброволците. Аз ще стоя тук, че нещо не се чува добре, този микрофон трябва да го правим. Да. Значи семинарите са безплатни, така да бъде. Въпросът е, семинарите безплатни ли са? Да, семинарите са абсолютно безплатни. Могат да идват и хора, които не са от университета. Смисъл... Въпросът е, дали ще има видеоматериали? Дали ще има видеоматериали от семинарите, ще се стараем да има, но понеже всеки лектор, това може да е човек, който ние не го познаваме дори, нали, просто. Така по... Поканили сме го външен човек. Ако той няма софтуер за записване или просто щупи видеото, може и да няма. Ние ще гледаме ги снимаме и с тази камера, но с тази камера е малко грозно, защото екранът е малък и човека, нали, отстрани. Ще го видите как ще. Може и звука да не е перфектен някъде. Моя лаптоп ползва вградения микрофон и долу-горе се чува отчетливо, когато сте отпред. Когато сте нататък, не винаги се чува. Още търсим технологично решение за това. Има някакви варианти, но виждате, че аудиото не е перфектно все още. Но ще се стараем да има видео от всякъде. По принцип, софтуерния университет, обученията тук са безплатни като съдържание. В смисъл, всичко, което тук се случва в залата, ние го снимаме и го качваме в интернет за целия свят да си го гледат. И затова има, ето ако сте забелязали, Фондация Софтуер и университет. Чисто юридически, ние сме фондация плюс фирма. Защо сме го направили? Фондацията е за това, за да може, ако фирмата някой купи един ден или спре да съществува, това съдържание да продължи да е безплатно во веки веков за всички. Така, например, WordPress са си направили нещата. WordPress е във фондация самия продукт, а услугите, които са платени и са извън WordPress фондацията, са фирма Automatic, се нарича, която, примерно, клиенти са и разни такива, като CNN и подобни, които си хостват някакви много големи неща при тях. Университета е ООД. То не е университет, но вече ви обясних този случай, в смисъл не е висше училище по закона там за висшето образование, но пък чрез партньорство даваме все пак валидна университетска диплома. Даже даваме не е правилната дума, защото я дават нашите партньори, а не ни. А фондацията си е организация с идеална цел, която се занимава с това да създава качествено, безплатно учебно съдържание, да го разпространява в целия свят. Т.е. част от нашата задача е да убедим техническия университет да си усъвремени програмите, да преподава нещо от нашите неща, а не Fortran или Visual C++ или твърдостта на бетона, но дали ще го направят, не знам, но им даваме възможност. Фондацията, задачата е да прави безплатни курсове из цяла България за сега, може би един ден из целия свят, така че се търсят и доброволци по градовете, но все пак доброволци с доказани умения. Да имаш желание и да искаш да се доброволец е едно, да го можеш е друго. И трябва да се засичат. Още въпроси? Сори, че сте тук отпреде, по принцип иска да се разхождаме измежду вас, обаче не ми стига микрофон в момента. Добре, неформално, аз съм наоколо, може да питате още. Спирам видеото и давам възможност на следващите след вас. О, те са чакат 6 часа да се заредят по местата си. Те са чакат 6.